А ние да видим сега какво записа Калина Влайкова, която прекара същите тези часове, само че отдолу пред входа на Централата на Движение за права и свободи. Между другото, Калина от много години отразява работата на Движението за права и свободи. Поговори си с областния управител на Движението за права и свободи в Пловдив. Нашето беше Дилян Пеевски беше на първо място. Искаме да спазиме начина, в който млади хора да прогресират напред, да представляват движението. Искахме той да бъде лицето, което толкова много сатанизираха тези хора. Те го превърнаха в демон. И това може да стане със всеки един турчин и всеки един българин. Тоест е чисто една кандидатура, която трябва да бъде един съвременен българин. Чу се, че една от причините да го номинирате е, че той е направил много за избирателите на ДПС и за регионите на ДПС. Какво е направил за вашия? Що трябва? Той със собствени пари ли помага? Какво прави? Вие така ли го разбирате? Значи, когато ние натовариме Дилян да отговаря за определен район, за да види кое как е, това всичко са партийни поръчения. Той няма нещо, което да е свързано лично с негова амбиция той да прави. Дилян е едно много чисто момче. Значи това, което направиха и за това, което беха те платени митинги, за това, дето тръгнаха да създават хаос, да търсят някакъв елемент, който да стресира държавата и турците, които живеят в държавата. Това не беше нормално. Как да го виждате, като ние решаваме, че той не е по-полезен там? Значи той, където е полезен, ние там го пращаме. Ние виждаме това, което е младо. Ние виждаме това, което е с опит.